Ако от сега нататък се допусне блокиране незаконно на границата, по каквато и да е тема и по каквато и да е причина, абсолютно целият български бизнес и всички български браншове, които ще се присъединят към тази декларация, съответно ще блокират и те границата, така че да по максимален начин да бъде реципрочно отговорено на тези незаконни гръцки действия. Към настоящия момент се постигна компромис, изразявам благодарност и от мое име, към превозвачите влязоха в положение на ситуацията и приеха да отстъпят в момента, да се направи този компромис в името на нормалното функциониране на границата и да могат и българските граждани да пътуват свободно, както и гръцките, разбира се. Но това е последният компромис, който правят.